195, като стойностите за 195, получаваме 25 градуса. Пише 25 градуса. Там не е добре. Така, нали му слушате обяснение? Това, което той обяснява, вие ще имате за домашно, ще го запишете. Условието е учебника, това ще ви бъде домашно. И като време се получава 145 градуса и този е 35 градуса, като само 145. Така, 35 градуса. Някой да се чувства затруднен, да имате много толкова изчисление разходи? Можеш ли там такава задача? Тази за утре ще помислите и ще питате утре. Добре? Обяснявай. Сбора на бите са тръгвани към 180 градуса, един е 68, другия 94, значи той тук остава да е... Запиши го по трябва отгоре. Значи 8 градуса 17 градуса. Въпроси? Иван? Добре, значи виждате, че тренировката за утре да го запишете това нещо е много важно за всички. Освен това, сещате ли се друг начин да намерим колко градуса е ъгъла? Ъгъла? Да, дадени е 86 и 68. Връзка между двата дадени ъгъла и ъгъла има ли? Освен за сборния вид триъгълник, който направи, какво да е към числото? Външен ъгъл. Имаме ли външен ъгъл? Да. И той е равен на сбора, тогава как можем да намерим ъгъла?